Опа, здрасте. Коя зодия си? А тъпта на бързо. Това ли е нова? Коя зодия си? Да, чакай две минути. Скорпион. Вау. Любимата ми зодия. Къде си Инстаграм? Така ли? Да. Как го кажа? Приятели, имам важна новина. Поредицата ще живее. Въпреки че не събрахме 200 лайка, близо до 200, за което благодаря много на всички, които са харесали. Обаче ще направим втора част. Ще карам някои от фразите, които ви написахте. Караме авторски фрази. Поредицата ще живее и само за вас се снимаме и качвам в този канал. И за тая работа съм извикал точния човек, който ще мога да направим още повече лайнове. Обаче лошата новина е, че той още спи. Че вчера малко направихме една... Пихме, легнахме си в 6, аз съм станал в 8. Се чудя да го събуждам още или да заставя. Трябва още малко да поспиш. А. Това е така. Малко вода. А то още спива. Брат май, да го оставим още малко. Селянски! Ай става! Аз не сих. Па най днеска контент ще чакаме снимаме, брат. Да, мислих да го оставим. Не, брат, ли мислих да правим днеска пикап лайн с коментарите на хората. Как? Пикап лайн с коментарите на хората? Дай кафето, брат, отиваме! Че, аз съм правил моето. Вечка се малко по-будни. Мисля, че е време да разгледаме малко лайнове, които може да използваме. Гледайте, примерно това е сега. Болееше ли та, като падна от небето? А? Вау, какъв лайн! Брат, нямаше нещо по-бързо, с което намериш. Ползвай си лапа за десятката и не се занимай с глупостта, нали? Да, май сте прави, пичува. Извинявай. Да се виждаме ночи някъде тук, защото моето го изтървах докато те гледам. Аз съм Никола, приятел ме. Коста, как е? Бе, да питам летището някъде наоколо, защото кара сърцето ми да излета. А, малко бързо ми си имам приятел. Да, бързо, те. Да питам нещо само набързо. А, работа, да не си магиосничка, защото накара приятелките ми да изчезне. Аз съм Никола, приятел ме. Коста, по принцип не питам това момичета, преди да са бремени от мен, няма как се кажеш. Никола, приятел ме, как ме гледа странно. Не, не ми се случва. Къде учиш? Не уча, на 33 съм. На 33? Ми не гледаш ми на 23, принцип. От София ли си? От къде? Какъв, какъв въпрос? Не познава за годините, я да видим дали ще познава за това. Не говориш твърдо, не говориш меко, значи Велико Търно бих казал. Перник съм. Перник. Перник е хубав град. Не е лошо, да. Не съм хубав никога. Аз къде съм според теб? Пловдив? Не. Говоря много меко за Пловдив. Знам нещо морско. Да. Най-хубав град на морето. Варна много. Да, и аз харесвам повече Варна. Какъв ти е Инстаграм? Женена съм. Женена си? А, не мога. Имаш си приятел? Що? Що? Ай, стига. И в този момент си помислих, че играта ми не става. Нямаш как всяко едно момиче да си има приятел. Или пак лайновете да не става. Ама едва ли? Затова реших да предприема крайни мерки и да изкарам най-силното си оръжие. Знаеш какво казва едната десятка на другата десятка? Приятел ми, аз съм Никола. Как е настроението? Ай, кринж за познаване. Кринж ли? Що? Аз съм Никола иначе. Ти? Откъде си? София? И как е Стара Загора, какво става там? Аз просто да дойдам запознаем, ти взема инстаграма. Ако, защото далеч ми сбиваш много позитивна и викам. Айде! Познай, имам мек акцент. Не е по-хубава морски град, е. Варна. Да. Кажеш, първо Бургас. Варна е по-добрия град. Варна. Само Варна, море, сините вълни. Ай, приятен ден тогава, чао. Как е? Инстаграм имаш ли? Имам. Защото улитри са ми казвали, а сега вмещец. Къв ти е Инстаграм? Дай да го запиши. Къде е повече такива? Как е? Добре, като се случи, че малко имам късонери. Пълно ти кажа нещо. Аз по принцип не съм геймър. Ага. Аз не съм геймър, ама тебе не бих те разигал. Ама тебе бих те разигал. Чакай, тук ли си? Аз не бих ти казвам. Точка за оригиналността. Кой набор си? Маш ли Инстаграм? Трябва да покажа малко кучета, брат. А хапи ли? Кое кучета ли? Тебе не бих играл криенца. Тебе не би си играл на криенца. Не би си играл? Не би си. Да, защото такива като тебе са трудни за намиране. Защото такива като тебе са трудни за намиране. А, благодаря. От тука ли си? Остава. Опа, здрасте. Коя зодия си? А тъпта на бързо. Това ли е нова? Коя зодия си? Да, чакай две минути. Скорпион. Вау. Любимата ми зодия. Къде си Инстаграм? Така. Да. Само. Да, напиши го.
100% са скорпиони в... И това е края на видеото, надявам се да ви е харесало. И ако видеото събере 300 лайка, правим трета част отново с вашите фрази, които ще напишете в коментари, така че пишете коментари с фрази, които искате да пробваме дали работят в истинския живот. Благодаря на всеки, който стана до края. Бъдете десятки. Защо ще трябва да знаеш? Там, много ми е важно. Да. Много вярвам за Оли. Вярваш? Да. Значи разбираш. Не аз съм... Какво да познавам? Не, не съм гадател. Аз съм... Как се казваше думата? Не знам. Дето разбира от Зоди, аз съм такъв. Астролог. Астролог. Се забили в телефоните, ти имам фитнеса на всяка рем. Те си гледат телефоните, на пътечката пак се гледат телефоните. Не му иска и звал в аз никой. Някой трябва да го бутнеш, да си махнеш слушалките, да го питаш колко му става. Знаеш какво ми правя? Правя тей. И той ми прави тей. Много ме приличаш на бележника ми, защото бих тази късал приятел, покажа на нашата. Имаш си приятел, що? Айде, стига. Вчера му звънях, не ми дига, викам спокойно, ме приятел. Какво се притесняваш? Спокойно!